4:30 сутринта. Да не мисли, че съм тръгнал за работа. Колко съм си взимал кафе? Даже 2. Едното за Аселина. Тръгнал съм за риба. Ето ги, въдичите, виж как се подават. Ето ги. Днеска ще ги скъсам. Ще им късам джуките. Ще ги вада като как дядо вади репа. Ще има кълнете. Сега ще го видим. Сега ще го видим. Браво. Чакай, ще го докарам до тебе. Чакай. Чакай. Ай, браво, моето момиче. Едно на едно е резултат. Едно на едно резултата, да.